Здравейте, аз съм Петю Костаков и в днешното видео ще ви покажа един много лесен начин как можете да конвертирате различни бройни системи като десетична, шестнадесетична и двоична. За тази цел са ни нужни две поредици, които първата е тази. Тя представя степента на двойката, като единицата е 2 на степен 0, двойката е 2 на степен 1, четворката е 2 на степен 2 и така нататък са изброени поредиците от тези степени. Отляво ни е дадено представянето на 16-тичните числа. Може би повечето от вас знаят, че примерно числото 10 в 16-тична бройна система е А. Числото 13 в 16-тична бройна система се представя чрез Д. Това ще ни е нужно по-нататък. Първоначално ще си изберем едно число, което ще конвертираме. Например, числото в 10-тична бройна система 227. Така, за него трябва да го вкараме по някакъв начин в тези числа. Взимаме първото число, 128, то напълно влиза в 227, затова го включваме. След това можем да включим и числото 64, защото 128 плюс 64 е 192, така че напълно влиза в 227. След това ще ни трябва 32, става 224 и ни трябват още 3, за да достигнем 227. Затова включваме 2 и 1, а на останалите слагаме нули или ги изключваме. И така, полученото число е равно на за 128 единица, за 64 единица, за 32 единица, за 16 нула, 8 нула, 4 нула, 2 единица и 1 отново единица. Ето го нашето число 227 в бинарна бройна система, в двоична. Сега нашата цел е да го превърнем в 16-тична. Това ще стане, като знаем, че едно 16-тично число се представя с 4 бита. Това означава, че трябва да разделиме нашето двоично число на по 4 бита. И така да започнем. 1, 2, 3, 4... Разделяме 1, 2, 3, 4. След което ще запишем отново степените на двойката, а именно 8, 4, 2, 1. И тук отново 8, 4, 2, 1. Така. Сега да сметнем. Имаме включени двойка и единица, което ни дава 3. Това означава, че първото ни число от 16-тичното ще ни е тройка. И така, следващото виждаме, че имаме включени 8, 4 и 2, което ни дава числото 14. И ето тук можем да видим, че числото 14 в 16-тична бройна система е буквичката Е. И добавяме към нашето 16-тично число. И ето, че получихме представянето на 227 в 16-тична бройна система, което е Е3. Нека да се поупражняваме и с друго число. Например, числото 56. В 10-тична бройна система числото 56. Така. 56
със сигурност няма да влезне в 128, затова му пишем нуличка. Със сигурност няма да влезне в 64, 0. Но 32 със сигурност ще го побере. Затова слагаме единичка и включваме числото 32. 16, като прибавим към 32, 16, се получава 48. Затова и не препълваме числото 56, затова ще включим и 16. И така, 48 до 56 остава само да прибавим 8. И ние го имаме тук. И прибавяме и осмицата, но останалите им пишем нулички, защото те ни не трябват. И така, да запишем това, което сме получили като битове. Числото 56 в двоична броена система е единица за 32, единица за 16, единица за 8 и 3 нули. И така, нека ги разделиме отново на 4. 1, 2, 3, 4 черта. 1, 2. Това, че тук няма други битове, не трябва да ви притеснява, когато няма включени числа. Ние си ги запълваме и затова слагаме 2 нули и отново пишем стойностите на втората степен, а именно 8, 4, 2, 1 и отново 8, 4, 2, 1. Така, сега да сметнем колко се получава това в 16-тична бройна система. За тази част имаме числото 8, а за тази имаме включени 3 и 1, 2 и 1, което си е 3, и за това записваме отново 3. И ето, че получихме в 16-тично представяне, с 0 и х се пише 16-тично, 16-тичното представяне на числото 56, а именно 38. Нека сега да вземем доста по-голямо число, примерно числото 600. С това, което имаме тук, става ясно, че числото 600 не можем да го побереме. Затова ще си добавим останалите цифри, а именно остатъка от поредицата на степента на втора. След 128 следва 256, след 256 е 512. Така, имаме числото 600 десетично и сега ще го превърнем в двоично. Така, виждаме, че 512 се побира абсолютно в 600. Примерно, следващото ни число тук ще е 1, 0, 2, 4, което по никакъв начин не може да се побере в 600, затова това не го активираме, слагаме 0, активираме 512. Виждаме, че ако добавим 256, ще излезнем от числото 60, затова му слагаме 0-та. С 128 също ще излезнем, затова също му слагаме 0-та. Но с 64 ще получим 576, което е по-малко от 600, затова го активираме. С 32 ще го препълним 0. Като сложим 16 и добавим на 576, ще получим 592. Чудесно! Трябват ни още 8, затова активираме осмицата.
и на останалите им пишем съответно нули. Така, нека да запишем това, което сме получили. А именно за 512 единица, за 256 нула, 128 нула, 64 единица, 32 нула, 16 единица, 8 единица и 3 нули. Чудесно! Това ни е бинарното число 600. Така, да го превърнем в 16-тична, отново ще трябва да разделим. Това става като ги изброиме по 4 битчета. 1, 2, 3, 4. Черта. 1, 2, 3, 4. Отново черта. И поставим степените на двойките. Така, тук ще имаме само 2 и 1. Тук имаме 8, 4, 2, 1, 8. 4, 2, 1. Така. За първото 16-тично число виждаме, че имаме активирана само осмицата. Затова записваме 8. За второто число имаме активирани 4 и 1, което прави числото 5. Записваме тук 5. И за третото число имаме активирани само двойка и записваме двойката. Ето това е представянето на нашето число. Много е лесно и смятам, че всички от вас, които гледахте видеото, сте го разбрали.